Здравей, България. Трайчо Трайков е в студиото. Добро утро и добре дошли. Кмет на район Средец, кандидат кмет за районен кмет отново. Обаче, точно през нощта се случиха събития, които ще трябва да коментирате и вие, около паметника на Съветската армия. Вчера потъмно сблъсък между, доколкото разбираме, футболни фенове, майче от Левски. Това официално не е потвърдено, но така твърдят и нападнатите от палатковия лагер, който пък брани паметника от преместване, за обграждане и така нататък. Това са кадри, а пък разказа и подробностите ще научим заедно сега от включването на Ева Костова. Добро утро! Добро утро отново. Да, присъстващите тук са забелязали отличителни знаци на Левски по дрехите на някой от нападателите, но това категорично не е потвърдена информация на този етап. Около 20-30 са билите, малко преди полунощ се появяват. И какво правят? Чупят част от надписа. Изписват искаме български паметник отдолу под него, правят димна завеса, за да прикрият действията си и изблъскват хората, които се опитват да предпазят паметника, които са тук от вече една седмица долу в палатките. Изблъскват ги, дори физическо нападение има, оказвате. Сега ви представям един от протестиращите, не знам, от пазителите на паметника, как да ви нарека и аз. На паметника и народен представител от Възраждане, Славчо. Така, вие сте част от тази инициатива и сте тук, давате дежурства. Абсолютно. Снощи идвате след като се случило това, защото не ви е бил ред. Казахте ми, по график се движите. Да. Когато идвате, около 15 на минути е било след като тази група от 20-30 души си отива. Какво заварват? Значи, тук имаше много полиция, които започнаха да разследват случая. И какво да ви кажа? Ние осъждаме остро тази вандалска проява и ще излезем с официална позиция. Възраждане ще излезе с официална позиция. Кажете ми за нападнатите жени, защото има две жени и един мъж, който е с разцепена вежда, казахте. Кажете ми какви са последствията, физическите наранявания по тях. Значи, едната жена е обгазена. В ИСУЛ беше, може би, около час. Не можеше да види нищо. Голям стрес за нея. Момчето с спукана скула. Двамата са свидетелствени. Ще си подадат съответно жалби и обгазена. Колегата може да ви покаже. Все още има и част от димките, които са били пуснати тук. За открадната чанта дори ми казахте, че лични вещи са им излезнали след това. Да, не стига, че са нападатели, вандали, носи кръци. Откраднали са чанта на жената, вътре документи, служебни карти. Подпалили са и една от палатките. Сега не знам дали от тук колегата ще успее да покаже и това. Когато идвате вие обаче на място 15 минути след това, вече няма никой или? Не, нямаше никой вече. Полицаите разследваха, нали това ви казвам? Да. Засилено полицейско присъствие днес в района ще има, предполагаме, през целия ден, защото вече забелязваме повече от една патрулка, каквато обикновено стои тук до паметника. Има и задържани. Какви са те, предстои да разберем през днешния ден. Благодаря ти. Четирима задържани, това от МВР са съобщили. Явно по-късно, след самия сблъсък, са ги достигнали, макар и на друго място, и са ги хванали. Сега аз чух там през нощта е отишла и Майя Манолова, и Румен Петков, и директно имаше в техните социални профили, специално на Майя Манолова, въпрос. Фандъкова и Трайчо Трайков изпратиха шпиц команди. И се прави връзка между вашите публични позиции и отношения към паметника и събитията от снощи, господин Трайков. Аз първо така бих препоръчал, докато е там полицията, да направи това, за което се обърнала кмета Фандъкова по нейните думи от интервюто онзи ден, че им е казала да убедят разположилите неразрешени преместваеми обекти да ги махнат оттам. В съгласувателното писмо пише, което е съгласувала Столична община, пише, че протестната акция се съгласува за, мисля, че беше за 14, 15 или 20 дена, до 22 часа всеки ден и е изрично забранено да се поставят преместваеми обекти, като шатри, палатки и всяки други подобни. Сега първо се вижда, че там имало хора след 22 часа и второ са си били в палатките и шатрите. Оправдавате ли нападението? Като илюстрация как полицията от край време... Знаете ли, в видеоцентъра на Столична община, където трябва двама души гледат едновременно 400 камери,
разположени в целия град. На най-централния монитор, който заема сигурно една трета от цялата площ, и постоянно това място. Сега... Не знаех това. Чудех се защо остават незабелязани някои безчинства из улиците на София, въпреки видеонаблюдението. Вие ми давате отговор, че двама наблюдават 400. Аз даже веднъж мислех да си направя следствен експеримент. Не го направих, защото нали, не ми е това стила, но да отида да драсна с спрей по Народния театър и по това съоръжение, да видя колко бързо ще дойде полицията и на двете места, въпреки че и двете се наблюдават от видеонаблюдението на Столична община. Сега, вижте, докато го има там този монумент, разделение ще има. Това е като болен зъб, който докато не го извадите, ще продължава да трови организма. Има когато, обаче директно политическо изказване, което цитирах, когато бъде към вас и към госпожа Фандъкова, че вие сте изпратили. Когато бъде преместен, хората ще забравят и ще престанат да се конфронтират за такива неща. А кога ще се случи това? Защото текат упреци пък на ваши поддръжници, че се правите на разсеяни, че се търсят оправдания за изчезнали документи, които били необходими, за да се види как точно да се премести, да не се разпадне. Те са го чупили през нощта, така или иначе. Въпросът е, действително ще бъде преместен и кога? И има ли такова желание или има отстъпление вече на база на цялото напрежение, на което сме свидетели? Да, абсолютно прав сте. Упреците и не само упреци, както виждаме, вървят и от двете посоки. И от двете посоки. Разбира се, мнозинството хора, както в почти всеки дискусионен въпрос, са сравнително пасивни и чакат или проявяват разбиране, или чакат да видят какво се случи. Кога ще бъде преместен? Ако кратко така звучи въпроса, как звучи краткият отговор? Кога е възможно, ако ме питате, защото нали, моята роля в процеса е спомагателна, така да се каже. Той си има собственик и това е държавата в лицето на областния управител. Това, което се случва в момента е, че след като аз изпратих предписание да бъде заграден със строителна ограда поради лошото му състояние, за първи път, откакто съм кмет, виждам областен управител да предприеме нещо реално. Това не е първото предписание, което правим. Тоест няма да имитира според вас областната управа и да се услушва и да забавя процеса с измислени аргументи. Така ли мислите? Ами за момента виждам много бърза и оперативна реакция. Това обаче е малко различно от процеса по изпълнение на решението на Столичния общински съвет. Там също смятам, че може да се забърза малко, защото така виждам някакво обвързване на крайната дестинация на фигурите или тази част, която ще бъде преместена, с самото им сваляне. Не трябва да има такава връзка. Ако не са направени геофизичните анализи на площадката и не знам още какви съображения, спокойно могат да изчакат на склад. Тъй като основният смисъл на това решение на Общинския съвет е символна, не е. Това не е грижа как да ги експонираме по-добре, да. А е грижа да не са там. Не знам, ако се занимаваме цял живот с паметника на Съветската армия, дали ще оправим града? Не, трябва да спрем да се занимаваме. Кажете ми, защо искате отново да сте кмет на район, на столичен район? Изхождам, задавайки този въпрос, от следното, което не се знае масово. Районният кмет не може един тротуар, една пейка, една градинка, осветлението, нищо не може да направи без да бъдат отпуснати конкретно целево средства, без да се ангажират фирмите през Общинския съвет. Ако ще бъдем ли свидетели на това, което сме и в парламента с ГЕРБ, да е необходимо да имате общо мнозинство в Столична община, за да може да свършите, което и да е от тези изброени дребни на пръв поглед. Смяна на плочка, смяна на управяне на бордюр, пускане на осветление нощем на местата, които са тъмни, като в Индия, в някои райони. Не е ли толкова ограничен районния кмет, че да е... Не знам с каква страст включвате в тази дейност, да, изобщо. Да кажа, това, което констатирате, е доста вярно, но винаги има нюанси, нали, както се казва. И е така и не е съвсем така, защото първо районния кмет никога не може да пледира невинност по почти никой въпрос, защото участва някъде във веригата с нещо. И второ, ако много се постараеш да направиш нещо, то става, може би. Аз мога да дам много-много такива примери, които съм успял. Но струва ненужно много усилия и търкане и нерви. Въпросът е, можете ли да ремонтирате тротуар?
Мога. Ако решите, мога и го... само районното кметство. Или това пак трябва да се гласува и одобрява и като финансиране? Трябва да се гласува и одобрява и трябва всеки път да искаш и да ти дават необходимите средства. Нали? Има и други осложнения, но могат да се постигат неща. Това, което мен е, обаче през цялото време ме съм казвал, тъй като преди това съм работил точно като консултант по ефективност, преди да бъда менеджер. И виждам как цялата система може да се преподреди така, че процесите да има възможност много по-лесно се случват с много по-малко пресечни точки, където някой да попречи активно или пасивно и да се пренаредят делегираните правомощия от столичния кмет към районните кметове и малко има нужда и от законови промени. И тогава вече ще говорим за истинска децентрализация, дори още преди сме започнали да говорим за финансовата децентрализация. Само на оперативно ниво може страшно много ефективност да се постигне. Това сме го обсъждали, предлагал съм го, така като им го обясня на хората, защото то звучи малко технократско. Го разбират, но моментът е такъв, че очаква се да има смяна в системата и може би на есен ще започнем. А смятате ли, че последен въпрос, ще бъдете в тази ситуация, в която на парламентарно ниво е ППДБ, т.е. да зависите изцяло в Общинския съвет за всичко това, което говорите, даже и за децентрализацията, за да може да оправите всяка една пейка, да трябва да постигнете синхрон с ГЕРБ, с глобка да направите с ГЕРБ, за да може да осъществите каквото и да било? Рано е да се каже. Първо, има варианти да не е така, както казвате. Второ, освен ГЕРБ, ще има и други политически сили, които предстои да видим. Така че сега е малко чисто теоретично, но има разлика, много съществена, между общинската политика и националната. И това е, че при общинската има ясен 4-годишен хоризонт. И всеки участник в нея доста добре може да си планира и направи разстановка на стратегията. Много ви благодаря. Тепърва ще се виждаме по време на кампанията. Трайчо Трайков, районен кмет на Средец и кандидат за районен кмет на Средец. Продължаваме след малко.